След последния матч много фенове спряха подкрепата си към Янев. Ти на какво мнение си? Според мен взе много правилно треньорско решение да пусне резервите, защото матчът беше не от значение, докато този матч е важен. И според мен, който си мисли, че Янев не е прав, мисли доста ограничено и не смятам, че трябва да бъде толерирано такова отношение, особено с скандалите, които бяха станали в Г сектор. Пълна подкрепа за Кристиянов. Начинът, по който насформира отбора след като дойде, начинът, по който играем и стоим на терена и Горво, как ръководи играчите, как разпределя техните минути. Това с Левски беше изключение. Имам подкрепа към него. Той заложи на такъв състав тогава, именно за да вложи всички сили тук, което в матч срещу Левски никога няма да спечелиш позитиви, това е сигурно. Днес ще си проличи рано, дали това е проработил, дали е бил правилният ход. Чисто като треньор, чисто тактически, чисто като мотиватор, чисто като човек, който знае какво представлява ЦСКА, за мен е правилният избор. Футболиста, на които заложи най-вече в защитен план, бяха доста така спорни. Единственият проблем би бил там, тъй като той е заложен футболисти, които са показали доста колебива игра до момента и реално головете паднаха именно от тези зони. Според мен днеска с тази победа, която се надяваме, че ще предстои, че ще спечели, ще се класираме на финал, който да се надяваме, ще го спечелим срещу Локо Пловдив. Според мен това ще промени много отново нагласата на феновете, те отново ще застанат зад него, както трябва да бъде.